Nikul od vas ne reši da mi ne pušte. Are, vapte! Bože, kako da! Папка, бати е рунда. Влизай и ги избивай и клипвай. Капшвам го в канала, павката ват. Тук е вътре. What the fuck, той се сля с мебелите на песък ръх. Тъпите скинаме, бати, е към флаш.